В Шумен през първите 10 месеца на годината са установени 164 водачи, които ползват мобилен телефон докато карат. Миналата година техният брой е бил 154, а през 2015 година 122. Зачестяват случаите, при които има водачи, които по време на управление на моторно превозно средство много често използват мобилните си телефони за разговори, за писане на SMS-и, за влизане в социалните мрежи и съответно кореспонденция през тях. Това нещо, както знаете, се явява предпоставка за това да се случват тежки пътно-транспортни произшествия. Повечето от водачите считат, че имат достатъчно опит зад вулана и разсейването от няколко секунди не може да повлияе на реакцията им. Това си е редовно нещо. Те като вземе всичките, които са над себе си, нали, деца казва патроните, те са си винаги тъй. Те си говорят, приказват си, даже затрудняват движението, като направи забележка. По време на акция на водачите в Шуменско бяха раздадени специално изработени листовки. В тях са посочени санкциите за използване на телефон по време на шофиране. Глобата е 50 лева, отнемат се и 6 контролни точки.